Пиши ръката, внимай. Преба. Галди. Представяхте борбата на Галди. Какво ще кажете? Евгений го направи, не бях аз. Ти помагаш. Това Евгений. Пак повреди тук инвентара на... И то всякакъв топ рабоид. Обаче виж както го таковаш. Това прилича на бактерия, между другото. Виж колко го ставиш. Това прилича също на бактерии. Не, виж като бактерия. Или вирус. Бактерия на вирус. Трябва да пише сега един доклад за вирус. Защо толкова ли трудно да го направиш? Просто вързваш към силата. Тази снимка ще сложиш и кажа, това е вирус от и ще ми повярват. И ще ми повярват, да, ще имам доклад, ще кажа, това бях на вирус от Галди. Значи дърпваш, да се едва ли не само въртиш, а всичко тръгва надолу. Добре, поне бях изчистили пръста. Имаш какво прах и ми пажи.